Бошков. Надявам се до края на днешния ден наистина да имаме повече информация за причината, повода, мотивите на полицията да извърши тези обиски в имотите на Бошков. Сега адвокат Деян Драгиев, още веднъж го представям тук е в моето студио. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Ще си говорим за една нагла схема за измами с имоти с участието на служител на адвокатска кантора. Чухме какво вчера съобщиха от органите на реда. И има няколко въпроса. Първо, това изненадва ли ви? Това е някаква нова схема ли? Или сме били свидетели на такива и през годините? Не, никак как не изненадва. Аз мисля, че така основните начини за подобно придобиване на имущество са дори публично известни. Мисля, че вие медиите редовно се отразяват такива неща. Нека да не даваме, така скажа, лоши идеи, но най-общо казано, както и в този брифинг, който видяхме, беше очертано, обикновено става въпрос, когато става въпрос за имущество на физически лица, обикновено става въпрос за фалшифицирани саморъчни завещания, които се появяват, така да се каже, от някъде, обикновено за имуществото на възрастни хора, починали без наследници или наследници, които много често не са в България, дезинтересирани са от съдбата на имуществото на техният наследодател. И така, известно е, че се съставят подобни неистински завещания, саморъчни, просто за да ги отлича от нотариално изготвените такива, които все пак като един официален документ има много по-стабилна следа за неговото изготвяне, за разлика от саморъчните такива, които законодателството позволява. Българското наследствено право е на практика основано на един закон от средата на 20 век, по едни доста различни от настоящите обществени, в частност имуществени отношения, така че допускат един частен документ да бъде изготвен без свидетели, с който наследодателят да се разпореди с цялото си имущество. Известно е, че става въпрос за хора, които, така да се каже, следят възрастни лица с имоти, фалшифицират техните завещания. И от тук нататък вече борбата срещу такива явления е главно от наследниците, които да предприемат съответните действия. Допускате по закон ли, че може да се касае за организирана престъпна група? Защото за да следиш, за да влезеш в контакт, едва ли един човек може да създаде една такава мрежа? Ами, на практика винаги става въпрос за нещо подобно. Значи, чисто фактически това няма как да се осъществи само от един човек. Както казаха и на този брифинг, обикновено тук се минава през няколко лица, които, значи, едно лице наблюдава и влиза в отношение с този наследодател, който се оказва, че е починал. Изготвя се завещание, което е в полза на обикновено друго лице. След това то пък прехвърля на трето, за да се прекъсне, така да се каже, връзката. Тоест, то винаги на практика участват няколко лица в това. Вече ако трайно извършат тези дейности, вече става въпрос за организирана престъпна група, но честно казано, ако извършваш такива неща, рядко е само еднократно. Тоест, да, на практика обикновено става въпрос за трайна дейност. Къде е пробойната, за да може такива схеми да процъфтяват? Тоест, хайде да не процъфтяват, а да успяват. И наистина се стига до измама на практика, осъществена с имоти. Заговорихме за саморъчното завещание и в предварителния ни разговор с вас, докато слушахме какво казват от полицията, всъщност, вие споделихте, че саморъчното завещание е много трудно да бъде установено като фалшиво, че е фалшифицирано. Така ли е, или има възможности все пак? Сега, разбира се, че то може да бъде, доказано, че е фалшифицирано. Значи, саморъчното завещание е такова, което лицето изготвя лично. Това е неговият почерк и неговият подпис. Това може да се докаже с една експертиза дали реално то е написано от съответния човек или не. Така че то е доказуемо. Сега въпросът тук е, както преди малко казах, и то
това не е въпрос на пробойна. Всъщност, за да се докаже, че това завещание е неистинско, т.е. е неизготвено от наследодателя, все пак тук трябва да се... Проверява ли се? Как се проверява? Сега, от кого се проверява? Именно, понеже то няма как да се провери на практика. Да. Всъщност, тук трябва да има едни наследници по закон, т.е. такива, които са в роднинска връзка с починалия, които да бъдат активни и в рамките на една съдебна процедура да поискат да се установи, че това е фалшифицирано завещание. Ако на практика няма такива, или примерно те не живеят в България, те не знаят какво се случва, те не знаят, че следва да наследят някакво имущество, естествено тогава, както казах, това не е пробойно, но практически няма да има кой да инициира съответните процедури за проверка. Дори да се тръгне. Тоест, по няма институция, път... която е длъжна, когато види едно завещание, да търси и да допуска, че това завещание може да е фалшифицирано. Тя няма как да го допусне, доколкото трябва някой да инициира една процедура по установяването дали... И тази процедура винаги се инициира от наследници. Разбира се, може да бъде и от прокуратура, но трябва някой да я сесира. Да има нещо... Защото от друга страна това би било също и престъпление само по себе си, изготвянето на такова неистинско завещание. Като неистински и още документ. Нещо на финал на нашия разговор. Очевидно проблема идва от такива завещания. Фалшифициране и липсата на интерес от наследници и незнанието им какво на практика се случва. За да се инициира такава... То е съдебна процедура, казахте, нали? Така не е просто... Разбира се, може да е в хода на производство, което е наказателно, нали? Което на първи етап през прокуратура, на втори вече съдебен. Тоест, в крайна сметка, винаги ще се мине през съд. Адвокатски сътрудник. Спомена се за имунитет, който ползва това лице в обществото. За какво става дума? Аз мисля, че тук е така малко по-неточно и по-граждански да се използва този израз. Предполагам, че са имали предвид за така една защита, която се ползва комуникацията на адвоката. Мисля, че също това се свежда и до адвокатския сътрудник, доколкото той по закон е лице действащо подпомагащо дейността на адвоката. Става въпрос за една неприкосновеност на кореспонденцията. И предполагам, на това се е позовало това лице, че не може да бъдат разкривани някакви негови имейли и някакви негови документи в тая връзка. Mm-hmm. Но разбира се, това е ограничено, трябва да е свързано с осъществяването на дейността. Нека не го възприеме като нещо абсолютно. И ако трябва да използваме момента с така медийно вече известните тези измами с имоти, какво бихте казали на хората? Какво да имат предвид? Ами това, което трябва да избегнат момента, в който да се озоват в такава ситуация. Той и към възрастните хора, но и към техните близки, в крайна сметка, и наследници. Разбира се. На първо място и като общ принцип е, че всеки, който притежава някакво имущество или се очаква да наследи такова, трябва да бъде активен и да се интересува от неговото положение и неговата съдба. Защото няма кой да го замести в предприемането на действие. Това на първо място. Второ, преди години, и мисля, че това е абсолютно действащо и към момента, Агенция по вписванията въведе един механизъм, при който за заявени промени за вписване на промени при имоти, както и при търговски дружества, може да се получава текстово съобщение SMS, което мисля, че така действа като добър механизъм едно лице да знае, ако постъпи някакво заявление за прехвърляне на негово имущество, както и вписвания по неговото търговско дружество. Защото част от такива измами могат да се осъществяват и чрез имоти, които са собственост на търговско дружество. Значи променят се собствениците, управителите на дружеството, прехвърлят се имоти. Това също е така известен и много често отразяван от медиите способ за отново имотни измами. Благодаря ви, адвокат Драгиев, че бяхте тук и така влязохме в конкретика и детайли на това, което знаем към днешния ден по повод тази схема за измами с имоти с участието и на служител от адвокатска кантора. Говорихме си, че всъщност може да е всеки. Абсолютно. Може да не е адвокатски сътрудник, може да е всякакъв друг. Отразявали сме и такива казуси, но ключови моменти като предупреждение и нота бене за хората, за да не попадат в такива ситуации. Сега сменяме